Продължаваме с друг проблем. Получихме сигнал от жителите на няколко павликенски села, че техният глас не се зачита. Въпреки че провелия се референдум отхвърля изграждането на кариери, управници съдействат да се случи точно обратното. Да чуем острието, Митко Върбанов. Боже, острието, леко не се порежеше. Здравейте, приятели, намираме се в Павликенско. Заедно с нас са жители на селата Димча и Върбовка. Какви са инвестиционните намерения? Какво ще се прави във вашите села? Инвестиционни намерения за добиване на базалт и варовици. Става про за три фирми, които се простират на около 5 км. Това са зелените площи, на чието място, ако концесията стане факт, ще се появят огромни каменни кариери. Тази година се появи нова стара фирма, която мислехме, че сме се преборили с нея. Базалт България и Станчова могила, които през 2013 година получиха отрицателно становище на РИОСВ Велико Търново за съвместимост с природата и населението на селата. След обжалване от тяхна страна, те са реабилитирани и се появяват наново, но това не означава, че са станали по-безопасни. Правили ли сте някакво общоградско събрание? Имаме два референдума, които категорично казаха, че населението не иска да се случат тия кариери. Кой даде зелена светлина активно да се върви към тяхното пускане в експлоатация? Още министър Гагузов, доколкото си спомняме, дал зелена светлина да почне проучване и всяко следващо правителство помага това да се случи. Въпреки че министерството е дало зелена светлина и е дало концесия на тези фирми, на какво мнение са кмета и общинските съветници и те дават ли зелена светлина за тези инвестиционни намерения? Общинските съветници не се съобразяват с референдумите. Имат наглостта Общинския съвет да притискат служители на местната власт и хора, защо сме ви повикали и ги притесняваме по този начин. Искам да кажа защо съм против кариерите. Кариерите в село Върбовка са на изключително неподходящо място спрямо село. Едната кариера е на доминиращ терен, която е изцяло над село Върбовка. Това е абсолютно заплаха за здравето на хората в цялото село. А като цяло, чист ли е въздуха във вашите села? За сега да. Вие защо сте против изграждането на тези кариери? Бих искал като цяло да имаме чист въздух и най-малкото някаква гаранция от държавата, че няма да се случат тези неща, защото всеки един от нас е инвестирал тук и би искал да живее за бъдеще, а тези неща ще попречат на абсолютно всички. Където има кариери, тези села се заличават от картата на България. Нека да оставят нашите деца и внуци да дишат един чист въздух. Никой не иска край населеното място да има кариера с открит добив. Замърсяването е първо от праховите частици, след това от взривните работи, след това от изгарянето на огромно количество нафта за работещите машини и след това от транспорта. А тия нашите кметови, визирам Павликенски и Върбовски, те открито застават и казват, ние сме за кариерите. Те отначало твърдяха, че ще се открият работни места. Така казваха на хората. След това, като разбраха хората, че няма работни места, почнаха да казват, че от това ще печели общината от концесионни такси. А смятате, че има някакъв допълнителен стимул за кметовете на Павликени и Върбовка да дадат зелена светлина, да подпомогнат тази концесия да се случи? Нещо трябва да има, иначе те нямат обяснение защо. Инвестиционните намерения за тия кариерни дейности не са отскоро. Инициира се референдум по този повод през 2013, мисля, че беше, и хората недвусмислено и от двете села казаха, че не желаят кариери. Може ли министър в последния си работен ден да подпише концесия и да си замине на следващия ден, без някой да го потърси, да подкрепи подписа си? Искаме яснота, първо, и второ, искаме категоричност от страна на хората, които сме избрали в Общински съвет, в Народно събрание и съответно в отделните министерства, които дават тия концесии. А ние, скъпи приятели, от тук отиваме, за да потърсим всички, които са взели това решение и са дали зелена светлина кариерите край селата Димча и Върбовка да започнат да съществуват. Отиваме в Общинския съвет, оттам и в министерство. Уникална държава, уникален глас народен! Уважаеми управници! По този начин не само, че не уважавате искрето на хората, които са ви избрали, ами направо им се подигравате в лицето. И всичко това става по най-наглия и безпардонен начин. Ние няма да оставим нещата така и, както каза Ятагана Митко, ще потърсим сметка от всички замесени в този абсурд. Не се смейте! Очаквайте продължението! Боже, Ятагана Митко! Нямам спеш!